Тук ли сте, Калоянова? Не ви чува! Държите малко шум за тия момчета, дето резки ще ви скъсат чешоните! Аплодисменти за нашите пилоти! Уникални пичове! Уникални машини! Уникални! Гуми ще се пръскат! And I still got love for the streets. It's the DRA. It's all across the world. Still hitting corners in the nose. Still taking Как сте, банда? Здравейте на всички! Как е положението? По-леко нещо, ама за малко ще стане време! Здравейте всички! Писта Дракон! Почваме! I'll break your neck, damn near put the face in your lap. Try to be the king, but the ace is back. Dr. Dre be the name, still running the game, still. Огън в кръвта! Арчи! Къде си, бе, машина? Да ти чуя, пека прочи! Хайде, момчето! Дай! Леле, майко! Уникално! Леле, ти, добър ден, ще ме снимаш ли? Имаш си приятел? Добре. Аз имам мъж приятел. Окей! Банда! Готови сме! Всички са супер надъхани днеска да стане страшно шоу! Моля ви, останете до края! Ще има супер много изненади! Ще има супер много състезания и хора от вас, които са тук в публиката, ще могат да вземат участие днеска в това състезание. Идите така! Сега, искам да ви кажа нещо много важно. Още преди да сме почнали, вече прекакнах. Това ще е нещо страшно. Искам да благодаря много сериозни, деца вика, 6000 благодарности на хората, които ни помагат да сме тук на пистата, да се разцепваме и да караме. Тук обаче, само на пистата, извън нея, не са мъже тия, които правят простоти. Затова само тук, на пистата. И така, специални благодарности за нашите генерални спонсори. Монстър! Да ви чуя за Монстър! Аплодисменти за Монстър! Не ви чува за Монстър! Точно така. Може, значи трябва да ви викнем, за да мога да викнете и вие. Тук сме на открито, спокойно, може да си викаме колко си искаме. И така, втория ни генерален спонсор. Това е... Toyo Tires! Даже и с музиката се вързах. За Toyo Tires да ви чуя много шум! Toyo Tires! Ево машини! И на последно, но всъщност не на последно място. BMW България! Така, нашите партньори изключителни са, много ни помагат, затова ще ви помоля да ги аплодираме силно. Нашите партньори DSC Performers. Много шум за DSC Performers! Така, автосервис М-Техник. Да ви чуя, бе! Аплодисменти за нашите партньори! Супер! Така. И сега медийни партньори. Offroad BG, Tuning BG и Luster Playga и всички тия хора, които изброих днеска, помагат за българския спорт и са се доказали в това. Готови сме да почваме. Абе, ти нещо проблеми ли да? Какво? Негово ми стали черна кола. Него ще клива ти, бе. Арчи, готов ли си, бе, машина?
А? Така ли? Добре. Окей! Супер! Готови сме да почваме! Още един път аплодисменти за нашите момчета тук на пистата! Румънци ще ви возят вас! Ще ви забавляват вас! И ще ви разцепват от гриф, трак и какво се сетиш, бате? Може нещо да направим. It's gotta be the shoes, gotta be the furs. That's why ladies choose me. All up in the that's why we so huge. Magical girls know how I feel. Keeps it in. Better try to man, cause I ain't gon' keep that man.
Дали камерата тук. Ето. Искате ли още отпан? Не, аз Не ви чувам, съжалявам, обаче трябва да викнете. Искате ли още от това? Ще го получите. Още, пак не казвам. Знаете ли какво значи анархия? Добре, момчета, слезте от автомобилите и елате тук да се представим. Хората да знаят за чии ора стана въпрос.